облечена пък да бъда. Готови сме. Скъпи сине, честит рожден ден. С няколко думи искаме да те поздравим. Тук сме се събрали близки хора. Искаме да имаш весел празник и да си щастлив. Браснал съм ти нещо, опитай да го преведеш на твоите приятели. В началото на този столетие навършваш сине пълнолетие. Интелигентен си, красив, желаем ти, бъди щастлив. В 21 век си на планетата човек. Откривай, завоювай смело, светът е днес голямо село. Живей, откривай и твори, девойки всякакви люби, сърца девичи покорявай, а на кръвта си не забравяй. Бъди ни жив и здрав. Честит рожден ден, Митко! Честит рожден ден! Митя, споко за мен нямаше стихотворение, ама аз щото съм осиновена. Жив и здрав да си мисля. Честит рожден ден и като си дойде ще го отпразнаваме. Честит рожден ден, Мите! Няколко пъти. Поне 18. Не кажи нещо. Айде, кажете му нещо, че баба е във вълнение. Боби, кажи му нещо, бе. Братче, трябваше да сложим поне на твоя снимка, така отпред на фотоапарата. Да, ще да бъде като кът за патрон. Честит рожден ден и като се върнеш, почваме да караме. Ски. Аз съм притеснена, моето момче да ти каже каквото и да е след хубавия клип, който ти изпрати с нощи. Мисля, че всичко друго, което мога да ти кажа, ще бледне и пред това, което ти направи и каза с нощи за рождения ден на баща си. Но мога да ти кажа, че всички рождени дни от днешния нататък ще бъдат рождени дни все по-хубави и по-хубави. Баба, ти ще ставаш все по-умен и по-умен и животът ти ще става по-лесен и по-лесен. Този труд още 1-2 години, нататък вече ще ти бъде лесно. Бъди се такъв пробивен и се такъв разумен, какъвто си. Ти си нашата гордост. С обич да целувам за рождения ден. И всички други те целуват. И прегръщаме. И вече цял живот пълнолетен. По българските стандарти. Да. И ние все пак тях спазваме. Нали, мамо, кажи ти нещо. Митен си честит рожден ден, мамо. Много ни липсваш и наистина, дай Боже, вече на всички наши общи празници да си с нас. Дай Боже всичко това, което в момента изпитваш като лишения, някога да ти се върне с лихвите, защото наистина този труд, който полагаш, вярвам, че ще бъде възнаграден. Честит рожден ден още един път, много те обичаме, много ни липсваш. Чакаме те и борим дните, когато ще си дойдеш. Той то. Аз предлагам да нападна.